сподели докажи, че не си хакер. Айде да видя. Ма ти си пишеш страничка, нали? О, да, аз споделям екран, пия страничка, нали? Мерси много. Аре, гледай, виж. Откуда да гледам? Че съм ти споделил и ми викаш хакер. Да, Аре, гледай. голям хакер си. Аре, гледай, бе. Гледам те точно. Аре. Друго Какъв ти ти отворя. хака, бе? Хазуни, я гледай. Даже ябдата ще отворя да видиш. Не е хузуни. Нямам хак, бе, момче. Точка Майнкрафт. Какво? Версия. Ето е, тука. Знаеш колко ти гледам, бе? Аре, сподели, отвори тази папка, бе. Ще я пълна с някакви хузуница. Ще е пълна. Аре, сподели. Искаш ли? Да. Аре, бе. Бах ти, То ти лефна. че не съм лепнал. Ай, Нали, спрети умрялото споделение, бе. нали виждам, бе. Какво виждаш? Лефна си да спреш как. Жалка. Ако съм лепнал, умрял. Лефнал си, бе, в сървъра. Омага, бе. Не мога. Много си просто. Да, сега пишеш логин, нали? О, да, ето там, Михо. Айде да се бим, бе. Аре, споделяй. И тогава ще се видим. Първо... Давай, споделяй, качвам клипа и ще си банат за 30 дена, споделяй какво. Какво качваш клипа? Какъв клип качваш, умрял? Аз те биех и ти пиеш положен, как ще Сподели, направиш? бе, видях как лефна, бе, да влезеш без хака, бе. Ай, сподели. И ми отвори Ай, ада. сега съм без хака да те пробвам, искаш ли? Значи преди не игра с хака, нали? Преди играх с хака. И не съм играл. Айде да видим сега колко демича ти взема и тогава с колко демича ти взема. И ги... Аре, ми споделиш. А? Ще се бием. Да ми споделиш, ще се бием. Нали сега съм без хак? Ми хубаво да ми споделиш. Според тебе съм без хак. Ми, добре. Да Преди се беше бием. хак. Айде да се бием да видиш само колко демича ти взема. Преди нали беше с хак? Не съм бил хак. Айде да се бием да Що видим лефна? колко демича. Гъле. Айде да видим колко демича ще взема и тогава ги събирам Айде с да ми мен. отвориш апдатата и да видим какво има вътре. Ай, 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 да. айде отваря. Аз си отворих и сакат. Викам на теб да ми отвориш. Ти в футбол играл ли си някога, бе? Да. Много. А? Аре, отваряй. Кажи, ти си оттърнал, нали? Какъв Търново е Пловдив? На Пловдив. Тай българи. Ай, ще отваряш апдата. Да ми докажеш, че не си хакер, да се бием. Ще отворя та... Първо пи, тогава ще я го отворя. Не. Апдата да видя, че не си хакер и тогава. Кой как? Първо пи. Айде, апдата да видя, че не си хак. Бах ти просто. Аре, бе, сега са два. Бах ти. Сега са два, знам, че си хакер, бе. Да, това беше хора и чао.